Софиянци подкрепиха и похвалиха предложението на Атака по време на извънредното положение да не се плащат главници и лихви върху кредитите, както и да има таван на цените за храни и лекарства. Подкрепяте ли предложението на Атака да се замразят главниците и кредитите към банките? Да, най-добре. А цените, които са лекарства, дезинфектанти и всичко останало? Ами, да има прак. Всичките неща трябва да са контролирани, не става така. Всеки да прави каквото си иска. Пред вас има ли спекула на пазара? Ами в момента навсякъде ще има спекула. Те първо ще започне всичко. Разбира се. Така трябва да бъде. Подкрепяте ли предложението на Атака да има таван на цените на, на лекарствените продукти, дезинфектанти? Спекулира ли се в момента с тези? Спекулира се, да. Трябва ли да има таван? Ми, трябва да има таван, естествено. В момент на такава криза няма как да дигат цената на маската от стотинки на 3-4 лева. Ами какво да ви кажа, тя спекулата си съществува в България от край време. Така че в момента вие виждате колко скочиха маските. За какво е необходимо? Не може при наличието, че ги няма и те да дигат безбожно цените. Това са нечовешки, недопустими неща. Не трябва да се завишават такива цени, каквито са безбожни, както се очаква. Това, което са предложили от Атака, е добре. Да, това трябва, да. Еми, праг, да, за всичките, да, необходимо е. Не може, защото и ние аптеки, например, аз пазарувам от веригата Метоя и много са нормални, ниски цените, докато други, не знам си какви, почти двойно. Разбира се, че трябва да има праг. Какво ще кажете за кредитите и главниците? Дали по време на това положение трябва да се замразят, докато излезем от тази ситуация? Ма не само, че трябва да се замразят, дори би трябвало да, по въпроса за кредитите, това е мое мнение, разбира се, би трябвало кредита, който се изплаща в момента, нали, да бъде на 50%, за да може този народ да се справя финансово с... Вие виждате, необходими са лекарства, необходими са добавки, хранителни добавки да се взимат при тази ситуация. Да се замръзат, не да се, нали, да се упростят, да се замръзат, като се премахне кризата, да се възстанови. Нали. Говорим за главницата и лихвите. Да, да се замръзат. Не да се упростят, да се замръзат. Припомняме, че националистите от Атака предложиха в парламента гражданите и малкият бизнес да не плащат лихви по кредитите си към банките и фирмите за бързи кредити до отмяна на въведеното извънредно положение в страната, както и да бъде въведен и праг на цените на стоки от първа необходимост – храни, лекарства и предпазни средства, които в момента са обект на спекула.